си част от вечния огън на живота, млада невесто. И поради на този огън мъжът ти премръзнали пръсти ще сгрее. Този огън детските леди ще сушиш. Този огън ще пали искри в очите и телата ви. Част от него ти ще дадеш на снаха си. Не позволявай дъжд да го гаси, пепел да го покрие. Огънът е вечен. Огънът е вечен, но и хлябът е вечен. Затова вземи погачата Монкова мале, която с много сълзи и радост се умесила. Захрани младите, създават житейския опит, трудолюбие и живот. С много мед да им стадах живота. Да знаеш как да трябва 9 пъти да я сдъвчеш, ако не се забавиш накрая, добре ще се разбираш с свекървата. А сега на булката майката също ще захрани младоженците. Виното е било свещено и сега свекърът ще предложи на младоженците по глътка изкрящо вино. Вино от топлото небе и силата на нашата плодородна земя. Отдръпнете се малко. Ча мерим, Шошо? Как може да Аплодисменти. Малко. По една глътка. Сега, не, дай сега една тъча. Те страдици. Вземете чашките, скъпи младоженци от бащината ръка. Погледнете се в очите. Чукнете ги. Чукнете ги и изпийте виното на екс. Така, сега ще ви помоля, така както сте, без да се обръщате назад, ще хвърлите чашите през рамо, аз ще ви кажа раз, два, три. Нека всички незгоди и лоши помисли останат зад гърба ви. Скъпи гости, чашките станаха наистина на много парченца, но точно колко са тези парченца, сега ще разберем и за това ще помолим младоженците много бързо, само с един поглед да ги преброят. Хайде! Стоп! Сега да попитаме булката. Ти колко парченца преброи? Две. Народът е казал, колкото са парченцата, толкова ще са момченцата. Две момченца. Да попитаме Зете, а ти колко парченца преброи? 8. 8 момичета да са живи и здрави! А сега от името на всичките ви гости да ви помоля за една целувка. Браво! Да се отдръпнете сега, защото младоженецът ще принесе своята булка до тяхната тържествена маса. На ръце! Менделсон!
са Зико и Велина Станчеви. Момчета, застанете до кръстницата, отделете ги малко. Момичета, застанете и вие за настаняване на кръстницата. Хайде. Айде де! Кръстницата. Аплодисменти! Кръстницата ще премине по пътя на младоженците и ръченица! Здравей, кръстичке! Как се чувстваш в ръцете на тези момчета? Кръстоса и кръчето ни какво? Ей! А сега да попитаме кръстницата, ако иска кафенце, цигарка, сега или по-късно? Не, благодаря. Еми, добре тогава. А сега момчетата ще принесат кръстницата до масата. Отново ръченица! Здравей, кръстни! Момичета, те ветрила в ръцете сега. За какво ви ги дадох? Да, вятър му се прави на кръстника, четки му се правя! Сега по-добре ли се чувстваш, кръстник? Няма да спират с вятъра, с четките няма да спират. И сега един жест от страна на момичетата. Много са хубави, нали? Супер, да. Те ще те целунат от двете ти страни, по буските. Аз ще им кажа раз, два, три! Аплодисменти за кръстника! А сега ръченица и кръстника да го съпроводят до масата. Това е един подарък от мен за младоженците. Сега е момента да им го подаря. Когато го ползват, да се сещат винаги за мене. Уважаеми гости, пожелавам ви приятно изкарване и за вашето добро настроение ще се погрижи оркестър Метин Тайфа. А сега да дойдат всички неомъжени момичета. Браво! Така, скъпи гости, пожелавам ви приятни видове! Семейство! Ако обичат на Мансинга, Мис Айренова и специално за младото семейство! Gözler ayır sana, biz ayır.
Стои Гришек, хайде Макалък.